мисля си по този път ли да продължавам. Нямам друг избор, трябва някак си да се спасявам. Вървя по пътя с наведена глава и се чудя кой ме натопи в тия лъна. Всички мислят, че ще стигнат до върха, но не ще се останат долу, ще живеят на ръба. На всеки ъгъл залагат ми капани, но както винаги всички прибират се настрани. Много хора са против мен, но има и такива, които са с мен. Пиша аз следващия ред и мисля дали да продължа за втория куплет. Играно с толкова много играчи, отдавшно всеки бърза да крачи. Продадохте държавата и стената, а не видяхте, че и ви сте вътре в схемата. Рапът беше номер едно в държавата, а сега не ми е бе дори и за славата. В този трак напълвам се за моя си сметка, но при нас по-живота е като клетка. Много хора мислят, че рапа е помия, а не вижда чалката каква е селения. Сами да се отворим и най-добрият пада, и никой не знае дали ще е фада или фрая. Не говори, виждам усти отворени, това са лъжи,